Материите Коприна, Френска Дантела, Италиански Тю, Органза и Фин Журжет. Отличителният белег е блясъкът на материите, раздвижените детайли и множеството кристали. Женствеността, която придават туалетите на дамите, които ги носят, се подчертава от голите рамене, падналата яка и феята от пекуми и естествени щрасови пара. Иновативната структура на всеки детайл, съчетани с блясък и елегантност. Аплодисменти за Радостина Илиева и модна къща Алегра. Сега е момент да ви споделя, че аз също съм с рокля на Алегра, така че ако може да се наредя до вас, знам, че съм много по-ниска. Благодаря. Нека да се съберем малко.
Мисля, че сме готови и аз благодаря страшно много за тази страхотна рокля.